Боко, още 200 метра! Чакай, чакай. Къде си да припадаш? Идвай пред гаража, идвай! Приготвил съм ти кошмара, идвай! И отивам към това, до Хаджи Медри, после отивам до Бояна, там да гледам бегачките. Тъкмо на Бояна ще има състезание до вечера, чакам те! Нямам пари за бензин. Ще ти дам 2,50 да има да си харчиш, айде! 2,50, няма как да стане. Ти идваш ли нагоре да гледам? Ще дойм, аре, ще се чуеме горе. Нали ще ходиш за това, бе? Семката ли ще си, или? Нема, бе, Да тебе и тебе, аре извади я! Аз ще ходим с Астрад. Ще ходим да си караме, какво? Ще ходим да караме, айде! Какво ще карам, нямам пари? Ще сипеш 20 лева, бе, да бе, нямам пари. Баща ти ще ти свали едно звено от Ланица. От Ланица ще ти свали едно звено да продаде. Имам лихни пари, къде не ми се дам за мен. Добре, айде, пробит гъс. Айде, пробит гъс, айде. Айде. Да, тая от какво ти е? Тая от Калуяново. Първи национален Опел събор. Точкова ли ги там? Много сериозно. Припаднаха от всекъде. Направо не им се верваше какво им се случи. Другото е... Това е чашката Никифоровата купа. Тук съм на трето, от италианско преследване. Хари беше ли там да го... Не имаше го, тази мишка не дойде. Напълни гашите. И тия две купички са ми тук спомен. Целта на този проект е да бъде препариран Ливави M-Power с 3-4 автовоза, което и става вече 30-40 пъти. Точковам ли го него, вече приключвам кариерата скоро. Отказа се, човек. Отказвам се, да. Само, че Мангасар е много наивен и не вярва на очите си. Не мога да повярва, че припада с автовози и този път вече трябва да се накаже както трябва, качествено. Да, днеска ще става шоу. Това е задължително. От видиш бе, скапан гъс. Не знам с къв ще е, ако ще е от совалка. Боли ме кура, пешо рижи ми е маскьоровото око. Аз викам, видех полицай. Има и хората да се види, че с 5 човека тук в колата. Да не каже това е Бог с снима и тук нитрото пожарогасително. Ама пожарогасител къде ти е?
120 кг само. Спокойно, знам светофара, сега ще тръгна на едно, както винаги. Да Мани прибавя телефон да какъв. по-големи автовози. Ало! Ало! Бързо към Бояна, хайде! Nothing in the body.